नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततोऽयं धीरये। Today we'll see what Bhagavatam in the 9th person, or Vashyas text the 9th. Yashchin tyate prayata pani vir adharang nao tvatraya nirukta vidhinesha vir grihetva adhyatma yoga uta yogi vir atmamayam jigyasuhi param bhagavatai пратеща. Което означава ях, което чинта е, се медитира върху праята паниби, на тези с допрени длани. Адвара агнал в огнено жертвоприношение. Трая на трите веди. Рип, яджури, сама. Нирукта, състоящи се от или съставящи същественото разбиране, представено в нирукта, видина от процеса. Иша, о Господи, хави, гито предназначено за предлагане, хави, грихитва, приемайки, адхятма йоги е в тази йога система, предназначена за осъзнаване на истинското себе. Ута също, йоги би, чрез практиката на тази йога. Атма майам, за твоята объркваща материална енергия, заблуждаваща. Джигясу би, тези, които са любознателни. Парама бхагаватай, от най-възвишените премни. Парища, съвършено обожаван. Превод. Тези, които предлагат в жертвени огън в съответствие с Риги Аджури и Самаведа, медитират върху твоите лотсови глазе. По същия начин, практикуващите трансцендентална йога медитират върху твоите лотсови глазе, надявайки се за знание, за твоята божествена мистична сила. И най-възвишените чисти предани съвършенно обожават твоите лотсови глазе, желайки да прикусят отвъд твоята иллюзорна енергия. Пояснение. Думите Атма Майам Джигьясубхи са много важни в този текст. Мистичните йоги, Абхиатма йога, Ута йоги бе, имат силно желание да постигнат, да придобият знания за мистичните съвършенства на Бога. Докато чистите предани Парама Бхагаватай имат голямо желание да прекусят отвъд царството на иллюзията, така че да могат да служат в лотосовите нозе на Кришна в чист любовен екстаз. При всички случаи, всеки, който се интересува от могъществото на Бога, при всички случаи и във всеки случай всички се интересуват от могъществото на Върховния Бог. Атеистичните материални учени имат материалистичните учени атеисти също са очаровани от външната материална енергия на Бога и тези, които се интересуват от грубо сетивно наслаждение, са привлечени от физическото тяло, което е също атма майя или разширение на енергията на Бога. Макар божествените енергии да са качествено еднакви с Бога и затова с една с друга. Може би тук има пропусната дума. Предполагам, ще се дъждества. Това се привлича. Не, просто endea for vitichava. И затова с една друга. Предполагам се endea for equal vitichava или нещо. Дъждествена една с друга. И така, блаженната духовна енергия
въпреки това е върховна, тъй като дава възможност или създава условия за взаимоотношения с Бога и чистите живи същества на нивото на вечно щастие. Пак, значи, изречението, макар всички енергии на Бога да са качество еднакви с Него и затова да не се различават, една с друга, блажената духовна енергия е върховна, тъй като дава възможност на създава условия за взаимоотношения между Бога и чистите живи същества на нивото на, на вечното щастие. Докато материалната енергия не създава такива условия, а понеже покрива нашето знание. Макар че когато любовта ни към Бога се пробуди, няма проблеми с материалната енергия. Защото за Кришна всички енергии са една енергия. Материалната и духовната. И когато се използват в негово служене, всъщност те са духовна. И материалната енергия, и материята, като този компютър, може да стане духовен, ако се използва за Кришна. Да, случай, че те ще има багал там. Ако си пусна да гледам нещо друго, тогава са проявление на външната енергия. Са включили интернет. Да. Включваш интернет. Да, си интернет, пак си компютър. Да. Да. Всяко живо същество изначално е слуга, обичащ Бога. И духовната енергия на Бога дава възможност на живото същество и го ангажира в неговото чисто изначално състояние и позиция отвъд илюзията. Нашите преживявания в съня и будно състояние са дейности на ума. Обаче дейностите, които извършваме докато сме будни, са по-ценни, тъй като те ни поставят в нашата постоянна ситуация. Счита се, че когато сме будни, това ни е нормалното състояние. Съня е временно състояние. Това е обикновено, ако сме в нормално психично състояние, не се чудим кое е реално. Дали когато сме будни или когато сънуваме. Не се чудим кое е реалността. Зависи колко час да спиш. 12-12. 12-12 еднаква реалност. По същия начин, всеки един миг живото същество изпитва една от, или преживява една от безбройните енергии на Върховния Бог. Обаче опитът му с духовната енергия е по-важен, тъй като установява живото същество в неговата вечна изначална позиция, като верен слуга на Божествената личност. Полубоговете възхваляват Богословите носе на Бога, тъй като те лично силно желаят да се причистят с контакта с тези Богослови носе. Това гния, асмагам, ашубашая, Думакето, сят. Това е предния стих. Помните ли кой е Думакето? Кето унищожавам. Не точно кето унищожавам, но Думакето е изпекляващи огън. Думакето. И какво изгаря той? Ашубас изгаря замърсяването. Когато един искрен предан силно желая да постигне подслона на лотосовите нозе на Бога, Богът го отвежда до неговата лична обител. Също както полубоговете били доведени до двараха по желание на Бог Кришна. Тоест полубоговете има и силно желание и само заради това са могли да отидат и да видят лично Кришна. Иначе не може да стане. Не мога да кажа, окей, отивам на разходка, сега ще ви Бога. Ако той си съгласи. И обикновено е така. Всъщност, Кришна е толкова милостив, когато появи забавленията си на земята, раздава милост на всички, дори на демоните, които могат да го видят. Докато поруша аватарите си, които поддържат материалния свят,
не е достъпен. Не мога да го видя. Дори, макар че той се намира и в шестата дрипа на планетата, която е в материалния свят, тя е като Вайкунта, но не мога да вляза да отида. Навсякъде мога да пътуват по боговете, които си го искат, но там само мога да стигнат на брега. И почва да се молят. Брама почва да медитира. И понякога той се появява лично, понякога дава наставление на Брама в сърцето. И те са щастливи от това. Някой път се появява на жертвото приношение, но тук просто отива. И Кришна ги посреща в Дварак. Но пак, не че отиват и влизат директно, ами с подходящото настроение, както описано в Нектарна пръдността, но като с вами цитира Шастра, да казва как поговете чакат. Редовните отиват. Тук така е вече, когато разбират, че Кришна ще си приключва забавленията и отива, и си отива обратно на Духовния свят и затова те решават да го посетят и да го правят молитви и да се пречистят. Но преди това те редовно го посещават и чакат. И им казват сега аз като Брама или други Индра, трябва да почакате сега. Кришна е заед. И те чакат. Да, силно желание. Сравнението тук е, да, че както плувате силно желали и Кришна уредил те на това да бъде. Така и предание, което е искрен и силно желая да постигне подслон в лотосовете му земя Бога, Кришна го довежда в личната му обител. Как да го развим това силно желание? Ми примера в Нектара на предността. Да слушаме и да общуваме с личности, които имат такова силно желание. Това е естествено. Ние прихващаме настроение, желание от средата, в която сме, от общуването. И ако общуваме с хора, които силно желаят, тук тая категория, която беше спомената, силно желаят освобождение или персонално знание, и ние почваме да оценим това нещо, или силно желаят сетивно наслаждение, материално щастие, и ние почваме да го тук има нещо ценно в това. Докато ако общуваме с хора, които се виждат каква е реалността, какво е материалната енергия, кое има истинска стойност, т.е. виждат отвъд привидното, както упанишадите. Това е цялата постановка на всички упанишади, как някакъв разговор е заложен между мъдри хора, за това да се види отвъд привидното. И почва да се задават въпроси и да говорят. И както в Ката Упанишад, така започва. И човек, как се казва, значи Кернес. Когато се вижда с Ямарач и започва да го задава въпроси, т.е. Ямарач му казва, ще изпълня три желания. Три желания. Духа от лампата. Три желания. Винаги три трябва са. Не знам, не съм чел история с две. Три желания. И значи, да се избира да е щастлив баща му, да се върне обратно, да види баща си удовлетворен от неговите дейности. И нищо специално няма рачене, разбира се. И последното обаче, искам да ми кажеш какво става след смъртта. Искам да кажеш за кой съм. Кой съм аз всъщност и какво ще се случи след смъртта. Няма рач. Много други неща. Предложа, като се върнеш на земята, ще осигуря царство, богатство, съпруги, всичко, което пожелаеш. И, значи, Кетас, е благодаря. Няма рач пак. Не, ще мога ти дам да станеш по-богат от полубоговете. Всичко мога да ти осигуря. Значи, да се отговори на въпроса. Обещал си ми това ми е желанието, отговорим на въпроса. И тогава започва. Окей. Няма рач, казва, достоен се да получиш дивя гян, трансцендентално знание. За душата трябва да знаеш, че душата е отвъд. Тя никога не умира и почва да говори за атма. Но му казва, хората се интересуват от преяс, това, което е приятно. Приятното. А не гледа това, което е шреяс. Крайната цел, крайното добро за живото същество. И затова не задава обикновените въпроси.
Не се питат за това. Ако ние съберем всички наши гости и питаме, коя е крайната ли цяло? Да, и някакви неща, които са доста така. Три желания. Да, аз често за лекцията, като разказвам малко от историята. Да, 5 кила да сваля. Овен, красив е качва. И слаб. Ами ако е било, ако е обратно, социалният натиск да е спълен. Някога. И аз питам, а какво мислиш, защото нали, Махарадж Парикшит изведнъж е прокълнат за някаква малка грешка. Остават ли 7 дни? И аз ги питам, ако някой ви каже, остават ли 7 дни, какво ще направи? Всички почва да се замислят, какво ще направи? Макс. Ами да, така обикновено примерно в Америка закона, там където още има смъртно наказание, им казват да си изберат, имат право, те казват нали, най-пишната вечеря или там, когато ще бъде, някакво наслаждение, нали, наяждат се, макар че знаеш, че после, това е поста. Та, и ние не се питаме за това обикновено, каква е крайната цел. И Шастра ни казва Джив Джаго. Събуди се, о, живо същество. И Джотир Гамана. Примени към светлината. Извън, отвъд мрака. Тама си ма. Не в мрака. Това е един от най-старите упанишари. Най-старите всъщност. Казвам това. Тама си ма. Джотир Гамана. Отвъд мрака, примени на светлината, страната на светлината. И това ни призовават Шастра. Обаче Кали-юга никой не говори за това. И ако говори, често пъти мога да бъдем излъгани. И ако ни подвежда, аз ще ти дам светлината. И ни обещават някакви неща. И ние отиваме всъщност толка, че нещо някой иска да ни използва, експлоатира, да ни вземе нещо си. Пари, тялото ни да ни използва. Това е, виждаме, дори почти във всички така, духовни традиции, общности, има някакви скандали за експлоатация на тялото, сексуално обикновено. Или нещо друго, някакви скандали. Сещам се за една от най-големите, католическата, сексуални. Преди имаше някакво голям скандал с пари. Става дума за десетки милиони, стотици. И хората губят доверие в тези, които би трябвало да имат най-голямо доверие. Личностите, представящи, върховния, които обещават следвай или ще даваме духовни насоки. Хората имат доверие и какво случи? Оказва се, че са излъгани, измамени, експлоатирани. И това е точно както обяснено в Бхагавата там. Обаче, въпреки това Кришна е толкова милостив, че изпраща свои велики предани, които да разчистят това лицемерие. Както Прабхупад казва, пример често с Исус Христос. Той идва и всякакви такива лицемерни духовници отива и ги разчиства. И дава истинско знание. И казва, целта е любовта към Бога. И Прабхупад казва, това е представител на Бога, винаги говори за това. Крайната цел. Не предлага някакви други времени залагалки. И като общуваме с такива личности и слушаме за тях, тогава и желание се пробужда у нас да започваме да ценим, че това е много по-важно, отколкото мимолетните времени, постижения, удоволствия и така нататък. Значи това силно желание се пробужда с общуване с тези, които имат такова желание вече. И така и полека-лека също започва да го развиваме. Така че усилия са необходими да търсим такова общуване и да слушаме най-вече. Съзнанието ни е податливо, както Вайшешика Прабху често казва, живото наплатено същество,
е склонно for suggestions. Живата е просто е, да. Да, за препоръки някой идва и ти казва, какво ще кажеш за това? О, цялата индустрия рекламна работи за това. Хората ни препоръчват. Ако имаш това, ще бъдеш щастлив. Взими си това нещо и го опита тази билка и този еликсир. И тялото ти ще стане супер могъщо за нас. Някой ни предлага нещо и си казва, ако го имам това, ще я да го имам това нещо. Да. И той казва, живото също е склонно да, на предложения и на оферти. И затова и предените също трябва да предлагат. Това е най-доброто. Опитай го. Опитай, няма да сбъркаш. Шишило Прабхупада често го казва. Ние го предлагам безплатно. Най-ценното. Без пари. Нищо не очакваме в замяна. Просто повтаряйте свято и на Бога. И не може да си представите ползата от това. Някакви коментари, впечатления, въпроси. Поговорете, продължава тук с моментите. И пак говорят за лоцовите му за лекаща. Медитиране в лоцове. И всички медитират. И те, които извършат живото приношение, йогите, също преведите. За полубоговете, когато хората ги уважават, те по принцип приемат това, т.е. не ги насочват към Кришна, а приемат към себе си това. Защо? И те са представители, както примерно. Това е на работата. Те не са проявка духовни учители, а просто приемат това обожание хората в себе си. Зависи от желанието на хората, от искреността. Ако ги интересува само материално, и тогава то няма взаимоотношение. Ако аз почна да търся само дай ми нещо, но единствено това не е връзката, аз да получа нещо, но не се интересувам от теб като личност. И ти също няма да си толкова загрижен, нали, за лична връзка някакво. Ще ми даваш, каквото заслужава. Общо взето. Но няма защо да от тебе да тръгва инициатива някаква, защото виж, че няма никакъв интерес аз за това. И няма да го приема, така или вече. Това е същото. Обаче, ако съм искрен, както приема Шива е пример, това е хубаво, който традиционно обожават за материални блага. И за освобождение на някои, но тяхното освобождение иска да стане, че е разни тантристи и други. Но като материалисти обикновено обожават Шива или съпругата му друга, за да получат. Дай ми богатство, дай ми същите неща от както не запомняли времената хора. Ако той бил пожелал само от реални неща, това да. Ще се прича. Да, точно. И до там, нали, Шива дава, каквото той ащо точно лесно е удовлетворяван, искаш това, окей, тук се ми давам. Обаче, ако види искрено желание, аз търся нещо повече отвъд, и тогава ви насочват става духовни учители, затова има много примери с такива, както Шива насочва да дава духовни наставления, както примерно, но там цяла история за пречета си и пречетите. Точно пречетите са отиват да медитират и много сериозно. Обожават Шива, и той се появява. Им дава мантра, дава един цяла молитва, която е описана в Бхагаватам. И им дава трансцендентално знание. Макар че го обожават него, но там дава трансцендентално знание за Вишну, за върховния Бог. Възхваляват се молитви Вишну и казва, това правете и ще постигнете съвършенство. Така че това са примерите. Също може да се обърнем към полуговете с Бхакти. Те са предани. И затова Шива е според Бхагаватам най-великият предан. И затова може да ги обожаваме с тая цяло. Както и в Вриндавана преданите обожават различни полугове. Сурия, Катяяни, друга.
Шива, гопите отиват, обожават катияни. Но за какво е обожават? Да стане. Искат Кришна да получи. Да. Ако линията на Рама, тези, които са, да кажем така, традиция за тях. Продължават Рама? Да. А, той е Вишна. Те знае това. Просто го обожават. Просто обожават тая форма на Вишна. И това е вече прекрасното на взаимоотношенията с Бога, че всички сме индивидуалности, той е личност и то откликва на нашето желание. И ние имаме определено желание за определена форма на Бога. И той има безброй форми, защото има безброй живи същества. Значи е всъщност за Рама и Сита, а не за... Да, примерно, примерно Ханума, нали, това е описано в Брихат Бхагаватамрита от цената на Госвами. Прекрасна история, първата част. Как Нарада обикаля из Вселената и пита различни предани, кой е най, не точно най-великият, кой е най-получил най-голямата милост от Бога, кой предан е получил най-голямата милост. Тръгва от един брамана, скромен брамана, който обожава Бога, той казва, ти си получил най-голямата милост, колко си отдарен на обожанието си, той е просто беден брамана. Отиди при царя, който използва цялото царство, за да служи на Бога. Окей, той отива при царя. Цар му каза, о, аз съм нищожен, но полубогове от Едипи Ямараш. И така и Ямара, о, аз. И така и Шива мисля, че му казваше да отиди при Индра, не се спомням, при Ханума, който е на Ким Пурушалока. И му казва, Ханума е най-великият предан, най-голямата милост той е получил. Нарада отива и е така описана тази сцена. Ханума е заед в обожание на Рама. И пристига Нарада. Нарада пристига не с мотор. Садо на мотоциклет. Пристига от пространството. И когато го вижда, нали, как идва, Ханума и той скача и го прегръща. И баната почва да танцува в екстаз. в пространството. И се радват да се видят. И така посреща го Ханума. Пита го защо си дошъл. И търса предане, който е получил най-голямата милост на Бога и разбрах, че ти си този. И почва да го схвалява Рама, че ти си такъв слуга на Бога, всичко си отдал. И той, Ханума, как да съм аз получил? Рама Чандра с всички свои предани напусна и отиде в своята обител, но мен не остави. И всъщност Рама Яна, Рама Чандра му казва, остани тук и повтаря Рама Яна и славата, нали, на Бога, като възхваляваш така, ще ми служиш. И ще си пример за всички предани. Мантра, цялото е цяло. Рама. Рама. Джай Рама. Джай Шидам, Сита Рама. Да. Между другото, която тая мантра е в ръководството, което споменах вчера. Ръководството за лекари. И тая има различни мантри, но буддийски мантри, но... Да, ще изпратя ли. Но Рама е там. А и мен е пускай. Да. И... Той го обожава и... Казва, аз не съм аз, аз съм останал, той мен не остави тук, как да съм получил най-голямата милост. И обаче, аз ще кажа къде може да намериш тези, които са получили най-голямата милост. Нали, това е винаги, всеки предан, да, не сте съм аз, но има много по-би, винаги от мен много по-заслужили. Това са пандемите. В момента на земята, Богът лично има взаимоотношения с тях и им служи като техен приятел, съветник, роднина. Постоянно е с тях. Може ли да някой да получи по-голям милост? Никой не е получил така милост. Бога да ти е приятел така по този начин. И Нарада. Да, отивам. Да отидем заедно. И Ханума. Отиваме заедно. Бога. И, нали, и тръгват обаче Ханума. Не, аз не мога да оставя обожанието на Рама. Оставам. И така. Но ти отиди. И му казва, и внимай обаче да не си помислиш само, че те са едни обикновени семейни. Ние с тебе сме нещика брамачари. Т.е. дали сме обет за вечно безбрачие. И може да си мислим, че сме много велики. Те са обикновени семейни, потънени в разкош. Не, те са много по-велики от нас. Това е.
Защо? Защото макар да изглежда, че са привързани към семейството си, както Юдиштира, към майка си, към братата си, към съпругата си, всъщност тяхната привързаност е трансцендентална, защото те са привързани към предани и в центъра е Бога. И така, обяснението е, че Хануман има друга раса, друга емоция, друго взаимоотношение. Той знае, че Кришна е Рамачандра. Обаче е привързан към Рама, към точно тая форма. И също нещо го има и в Чайтанья Махапрабху, в Чайтанья Чаритамрита описано как един от преданите му, който всъщност се казва, че е Ханума, Мурари Гупта. И Чайтанья Махапрабху му казва, обожава ли Рамачандра? Той обожава Рамачандра. И още ги има тези мурти, които са тези в Майята, които той обожава и къщата му. Обожава и Кришна. И Мурари Гупта. Не, защото според Багава там Кришна сто Багавам Сваям. Нали, Кришна е източник на всички други. Това е изначалната форма. Сваям Багавам. Най-вишата е, която Акила Расамрита са всички емоции, всички взаимоотношения, всички видове любов в него. Всички други форми имат нещо по-ограничено, по-специфично. Но Кришна е защита и за изначални. И Мурари Гупта, да, добре, така е, така е. И после отива след два дена и казва, не мога, Господи, не мога. Не мога да си помисля, че ще спра да обожавам Рамачандра. Не мога. Дори с мисълта ми разкъсва сърцето. И той знае, че Кришна е Бог. Те са Бог. Една и съща личност. Просто в различно настроение, проявен в различен начин. И точно тая форма го привлича и Бог Чайтанья казва, това е истинска следа. То никога няма да остави. Бога и Бога никога няма да го остави. И също по-късно, когато пътува в Южна Индия, пак там обожават Нараяна. Друга форма на Бога, Вишна. И той казва на Венката Бата. Той отсяда при тях и му казва, защо не обожаваш Кришна? Обожавай Кришна. Взаимоотношенията с него са изключително сладки, мадурия. Защото има възможност за тази интимност, докато Нараяна, Бога, Върховния, Алелуя. Нали? Само се покланяш страхопочитание и благоговение. И има само едно, то пак има там, разбира се, према и любов, но е в това настроение само на слуга. Не може да отидеш и да кажеш, Нараяна, купаш, нали? как си не знае хон да играе. Или нещо такова. Да седим, да хапнем заедно. И всъщност в същата книга Брихадбхагаватам и Брихадбхагаватамрита, втората част пък има пътя на един преден Гопа Кумара. И той преминава през всички планети в Вселената, през обителта на Шива, Вайкунта, при да стигне в Голока, където нали, неговата вечна любов е към Гопал. И това е мантрата, която използва. Когато отива в Вайкунта, когато вижда Нараяна, той за него той е най-същото любов и изпитва привличане като към Гопал. И затова се затичва. И Гопал! Нали, другите правят чакай. И той отива да го прегръща. Тук не го прави. Това не е. Тук служи на Бога. Нали, по този начин. И Нараяна обаче му дава флейта, му казва, окей, това е твоето служене. Защото той бил дори като пастирче облечен. И служил, свирал с флейта и така нататък. Но след известно време му казва, ти не си за тука, ти си за Голока, Вриндавана, където е Кришна, твоя ища дева на Бога на сърцето ти. В друга форма. Така че няма... Всички форми всъщност са привлекателни за предане, независимо от неговата раса или емоция. И всички му напомнят за точно тая. Дали ще е, дали ако имаш привличане към Рама. Всички форми, и Кришна, и Вишну, ще ти напомнят за Рамачандра. Ако си привлечен към Говинда или Гопал, всички други форми ще напомнят за мен. В случай, когато Махапрабху му казва, нали, обожавай Кришна, там дори Лакшми Деви, съпругата на Нараяна, полага така отречение, въздържание, за да влезе в танца раса на Кришна с гопите. Но не може.
заради настроението и защото тя е точно опиланс на богатство, докато във Вриндаване всичко е много непринудено, много директно, много интимно. И той стал, а трябва да обожавате Кришна на него направо. И нали те, Господи, ти не, защото те разбират нали кой е той. И така е, да, така е, ти си прав. Но идеята е, че Кришна казва, независимо към какво човек е привлечен, към каква форма на Бога, това е върховно. Това е една личност. Просто по различен начин, както дори в този материал, всякъде, когато някой е известен бизнесмен, като отиди в работата си, по определен начин се отнасят към него починените му, като ти е на почивка с приятели, така като ти е вкъщи, децата или бъдците му, по един начин, по различен начин, една и съща личност, в различни роли. И всеки един от нас има вечна връзка с Бога. Това е определена форма. И това се пробужда, когато пречистим достатъчно анартите си. Шилбахти седанта се разсвати, така го казва, към края на анарти на врити, когато защото нищо е нивото на освобождението. Преди да достигне това ниво и достатъчно се пречисти енергията, да казва, че тогава започва да се пробужда тази специфична любов към специфична форма на Бога. Така че няма проблем, ако човек е привлечен към която и да е форма. Не трябва да си мисли, окей, аз сега съм тук в обществото за Кришна съзнание, но имам привързаност, привличане към Рама и нещо не е наред. Не, за една и съща личност става да бъде. Кришна е Рам. Въпросът е да сме привлечени към личността, защото и това е видял, че Кали Махапрабху един стоял и медитирал постоянно и повтарял Рама, Рама. Мантрата Рама, Рама, Рама. Това е мантрата, която Нарада дава на Валмики също. Рама, Рама. Той всъщност му казва Мара, Мара, Мара. Не на Валмики, друга беше история. На този, на един друг, който не искал да, в смисъл той бил мусулманин, не можел да му каже. Не, че ти обърках историята. Мусулманин, на който бил убит от някакъв глигант, някакво нещо го беше, някакво животно го беше нарегало и той умирал и взял да казва Мара, Мара, Мара. И с това давам пример в Шастра, как дори несъзнателно да повториш святото име на Бога, ще получиш огромен резултат. Защото той казва смърт, Мара, но като казва Мара, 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 и то става, защото сричките там в Шастра се казва несъзнателно, ако има дори само някаква сричка от святото име, пак има полза. А пък мантрата е дадена от всъщност да, историята е с Валмики, обаче тя не е от Рамайна, от някакъв друга. Някой поставят под въпрос, че самия Валмики е бил. Защото така гласи тази история, че той е бил разбойник. Но в Рамайна не е описано това. Той си е мъдрец там. Той посреща Рамачана, когато е в изгнание. Такато да е, историята е, че му казва повтаря Рама и той е Рама, Рама, Рама. Само това е мантрата. Махапрабху видял един, който стоял медитирал Рама. И всички си мислили, той е велик предан. Обаче Махапрабху го подминал. Изобщо не обърнал внимание. И сега се запитали, защо е това? Само повтаря Рама, Рама. И той му казва, защото повтаря Рама, за да стане Рама. Тоест, външно може да изглежда, че си предан, че повтаряш името на Бога, за да станеш Бога. Което няма как да стане. Той е после вече заед. За наше съжаление. Всъщност не е за наше съжаление, защото да служиш на Бога с любов е толкова огромно удоволствие, което и самия Бог не може. Нали, той е ашрая, той е приемащия. Приемащия любовта. Той получава това и вижда как преданите му изпитват такова щастие и той самия се задава въпроса. Какво е това, което те изпитват? Нали? Една от причините да се появи като Махапрабху и да бъде предан е точно това, да вкуси тази любов. И това е само Кришна, нали, в тази позиция. Другите форми, нали, инкарнации, разширение на Бога също имат настроение
заслужени, като Ананда, Баларам, Адвейта, са описани как са в това настроение да служат на Бога. И те също изпитват този четали чертамрита. Много стихове има, където се описва това, как всички купнеят да служат на Бога, защото това е не може да бъде сравнено нищо с такова щастие. А не си мисля, маскот стана Бога или се слея, или с сиянието и там е истинското щастие. А пропускаме тогава, пропускаме истинското блаженство. Нали? Пак в Тайтирия Упанишат има така една скала на щастието. И всичко се умножава по 100. Един път си направих това да видиш колко нулиш, защото това започва от базисното щастие тук, или една единица. Е някой, който е цар или владетел, млад, красив и т.е. разполагаш със всичко. В днешно време ще кажеш пред собственика на Google. Млад, красив. Цяла притежава толкова пари. Примерно нещо такова. Това ти е една единица щастие. Какво можеш да постигнеш от това, като имаш всички тези условия? Иди в Гандарва лока, нали, Бува, по 100. Сварга лока, по 100. Другите планетарни системи, по 100. Всяко това единица щастие, там, което изпитват. По 100, по 100, по 100, по 100, по 100, по 100, по 100. Накрая Брама лока, най-вища планета, по 100. И тогава тази цифра, която се получава, е умножи по 100 и достигаш блаженството от Браман. Осъзнаването на Браман. И това беше 10 на, не знам, 17-та, не помня, беше някаква цифра и даже бях намерил точно как се казва думата, нали, за тази цифра. Това е щастието, което нашето, което ние всъщност не мога да изпитаме ние специално. Ако и сме толкова благочестиви, че да станем милиардери, млади, красиви, с страшно влияние, не може да изпитаме тази единица щастие, но умножи го по този някакъв квинтилион, не помня какво беше 10 на тази степен. Това е щастието от Брахман. И Рупа Госвами цитира Шастра от Нектара на праведността, да каже, че това щастие от реализацията на Брахман е колкото водата в копитото на теленци. Това е често сравнение, за да може да си представим. Он винаги е копито на теленци. Не на сърна или някакво друго. Копито на теленци има вътре вода от дъжда и тая вода е сравни с океан. Така че щастието от Брахман е колкото опитото теленци с океана от любовта към Бога. Да му служиш директно, да му служиш лично. Не може да си я представя. Не може да си я представя, за това обаче трябва да приемам, нали, на личности, които ни казват, като Шрила Прабхупада ни казват. Да. Ами да, аз мисля, че Радхарани сте толкова милиона щастието, като се към Кришна. Приятелките на Радхарани, служайки, ние 10 милиона, ние не са щастие. Е, там вече не го грозило в духовния свят. Тя изпитва 10 милиона пъти по-голямо щастие, когато вижда другите директно да служат на Кришна. Така всички искат да служат повече, да дадат възможност на другите да служат, а не както тук. Ако знаеш, окей, това е най, чакай аз да се докопам, ако друг иска да ме изпреваряш и потръпна. Това е принципа на материалното взаимоотношение, независимо. Прабхупад казва, в духовния свят има Радхарани принципа. Другите са преди мен. Okay. Шрила Прабхупад ки джай.